Гледаме референдум на БНТ 1 от времето, когато Бойко Борисов все още беше бъдещ премиер. И имаше щедра визия за данъчната си политика. Сигурно е, че няма да увеличаваме данъци. Ето това по принцип. А ще намаливаме осигурителната тежест. Да? Това е сигурно. Министър-председателят каза своята дума. Да чуем какво мислят министрите му. Нашата цел е ние да достигнем най-ниското данъчно бреме в Европа. Така че да се отделим от всички останали, да кажем България иска да има най-добрия бизнес климат на цяла Европа, а да може в бъдеще и да намаляваме данъчното бреме. Да проверим какво се случва с данъчното бреме по-късно. Ние ще предложим и 2% вдигане на здравната осигуровка. С колко процента ще стане тя? Ще стане 10%. Без това тя е най-ниската в момента в Европа. Тези пари, с тези 2%, те отиват директно в здравето, в здравеопазването и никой не може да се разпорежда с тях. И все пак, по наше наблюдение, има поне 2% разминаване с обещанието на премиер. Сигурно е, че няма да увеличаваме данъци. Ето това по принцип. А ще намалива осигурителната тежест. Да. Това е сигурно. Ние ще предложим и 2% вдигане на здравната осигуровка. Ето сега разбирам защо в политиката едно и едно не винаги правят 11. Излиза, че ако утре вземат пак да стъчкуват учителите, ще въведат данък тебешир. И на българите искам да им кажа, че всичко тези упражнения и това стягане на коланите да не се мине този дефицит. Защото последствие ще има девалвация на лева и кел файда от всички усилия, които се полагат. Сигурно е, че няма да увеличаваме данъци. Ето това по принцип. А ще намалива осигурителната тежест. Да. Това е сигурно. Сигурно. Около 2%. Плюс, минус. Както видяхме, осигурителната тежест се оказа едно доста несигурно понятие. В смисъл, че никога не е сигурно дали с 2% повече или по-малко. На който не му харесва да си трае, защото вижте какво го чака. Гледаме по света и у нас на БНТ 1. Чуйте какво казва Бойко Борисов на срещата с земеделски стопани. По-тежки месеци за България не е имало от времето на войната. Коя война? Втората световна или тази с президента? Това е реалната ситуация. И какво правим, за да излезем от военното положение? Много ви моля, когато речете да ме пресирате, да знаете, че съм си написал оставката на правителството в джоба. Имам, оставям я и ще видите какво ще получите след това. Както казваше баба ми, с свещичка ще ме търсите. Имам, оставям я и ще видите какво ще получите след това. Вината няма да е в мене. Да чуем у кого е вината. А защо ни губиха? Защото сред вас има хора, които лъжат. Може не са в тази зала. Може да са в съседната. Но вместо 50 овце пише 500. Вместо 10 декара пише 100 декара. И сега, когато всичко това излиза и се засича, аз трябва да ви кажа, че истински тръпна и за каква цифра ще ни глобат за 2008. Да, върнахме се отново на старата песен. Това е, като си тръгнеш от кръчмата, да поръчаш и на всички по една напитка и да си заминеш. И следващия, който остава там, трябва да плати. Трудна ситуация, господин премьер. Но във вашия случай, вие сте хем кръчмаря, хем плащача.